Тук набираме. Ало. Ало, здравейте, удобно ли е? Да, здравейте. Обаждам се от Имоти Пример. По-рано днес сте разговаряли с колега, но той няма възможност да. Да, разбрах, че вътре по място. Казвам се Юлиан Радев. Започнах като брокер на недвижими имоти преди около 7 месеца и малко. Стана напълно случайно, чисто и просто от интерес и изобщо не съжалявам за това. Не, с това и следващите видеа, изобщо идеята на канала ще бъде да бъда максимално прозрачен, да ви покажа как са нещата отвътре, какво е да си млад, надъхан, ентусиазиран продавач, търговец, брокер, както искате го да речете. За да не става прекалено скучно, не мога да разкажа абсолютно всичко от себе си, ще оставя тук линк към социалните си мрежи, за да придобиете максимално бързо представа кой съм, какъв съм. Въпроси от сорта на какво е да си брокер, защо реших да съм брокер, измамници ли са брокерите, какви пари изкарват брокерите, няма да мога да успея да отговоря в едно видео. Това ще остане за напред в бъдеще. Пускам сега един бърз cold call с клиент, който се е свързал с нас преди известно време, да ви покажа общо как протича един нормален разговор, като не твърдя, че съм изобщо топ брокер, топ търговец, имам перфектните комуникативни умения, но съм адски ентусиазиран, дисциплиниран и наистина просто знам, че ще бъда. Към момента няма да показвам софтуер, никакви данни на клиента, абсолютно нищо, освен основното търсене информация, която имам от преди няколко месеца, когато последно колега е разговарял с клиента. Просто защото не съм си направил проучването, доколко мога да бъда открит, нали, и кои данни могат да бъдат разкрити, дали естествено имена и тем подобни ще бъдат скрити, няма да бъдат разпространени, но относно софтуер и тем подобни. Съм написал някакъв общ скрипт, който в главата си се водя, но всъщност не използвам. В момента просто реших да разпиша такъв. Какво представлява? Бързо и меко представяне, предразполагане на клиента за разговор. Идеята е да продадеш себе си максимално бързо с цел клиента да има желание всъщност да проведете разговора. Получаване след това на информация относно търсенето на клиента, какво точно търси, в кой район, кой е по-приоритетен, с какъв бюджет разполагаме, целта с която го търси, дали е за лично ползване, дали е за живеене, дали е за деца, за внуци, дали са хора от друг град, дали няма значение инвестиционен, каквото и да е. Дали е излизал погледи, това е нещо наистина много важно, понеже има хора, които просто звънят, изобщо не се излизали и придобият обща представа, нали, всъщност, което няма лошо, но няма така сериозен интерес към момента. Дали е харесал нещо, дали е депозирал, това също е така голям индикатор. Какво не му е харесал в апартаментите, които е гледал, дали търси тухла, дали търси панел, дали търси за ремонт. Общо взето много въпроси, много индивидуални казуси. Но тук е нещо общо обобщено. Така, нека да преминем към разговора. Нещо набира. Добре, понеже клиента не вдигна, ще се свържем с друга клиентка, която се е свързала с нас днес по-рано и контактът била прехвърлен на мен. Общо взето търсенето е за нещо двустайно в диапазона на 110, обзаведен, вече готов в районите на Цветен, Левски, Бриз. Така погледнато търсенето звучи, що го е адекватно, ако мога така да се изразя. Тук набираме. Ало, здравейте, удобно ли е? Да, здравейте. Обаждам се от Имоти Пример. По-рано днес сте разговаряли с колега, но той няма възможност да. Да, разбрах, че вътре по място. Да, ще има фирмено парти. Защо оставяте сами след тук? Ами защото имам други ангажименти, които не мога в момента да пренебрегна. Да. Разбрах, че търсите двустаен апартамент в района на Цветен, Левски, Бриз, общо взето тези по-хубавите квартали. Да, значи по принцип идеята е в смисъл до 110 хиляди евро да ми излезе с всичко. В смисъл по възможност и с брокерска комисиона, обаче ако трябва брокерската комисиона ще плати отделно. Значи трябва ми до 110 хиляди ми излезе всичко, да мога да си го обзаведа, там всичко. Направен да влезете вътре, да. Ами, дори да не е направен, идеята е да ми излезе толкова максимум горе-долу. Защото в смисъл такъв, ако взема една примерно 14, ако е нещо около 95 хиляди евро, 6-7 ще ми излезе да го направя до ключ и отделно докато го обзаведа и там прехвърля и всичко останало
Ще ми дойде около 110 хиляди евро. Да, добре, а вие кога искате да влезете в него? Нали, в случай, че го вземете на 14, 15? Смисъл, кой ви е така една идея по-приоритетно да бъде? Ами по-приоритетно беше да кажа в него, обаче тъй като трябва да се редуцира малко, в смисъл, бюджета в момента, тъй че ми е по-приоритетно да го намеря на тази цена, в която ми трябва. Добре. Цената в момента ми е по-важна. Сега не е нещо 2039 година, примерно. Да, разбира се. Те стандартно са си по 2 години, 24 месеца, нали, от етапа на зелено, но ще на 14 ще бъде доста по-малко. Да, 14, ако може да намеря нещо хубаво, в смисъл такъв, предполагам, че да не е тая година до края, предполагам, че до 25-та средата. Да. Долу-горе така вървят, да. Така вървят, да. Значи, искам и се, тъй като съм сама ще живея в него, в смисъл поеде на втория етаж или поне ако ще е затворен комплекс, да има там охрана, нещо, ако ще е на първи. И ако може да има слънчева тераска, това са ми изискванията. Добре, като квадратура някакви по-така... Ами, поне 60 квадрата често. Поне 60 често. Да. И слънчева тераса. И да е близо до спирки по възможност, защото ако не ми останат, ако го намерим плътно, ще може да си взема и колата тези препоръчително. Да, разбирам. Евентуално, обаче ако смисъл е по-скъпо, няма да взема, ако трябва да е близо до спирка. Разбирам. Да, но то в такъв случай, дали предвид бюджета и това, ще трябва да гледаме нещо наистина по БРС в строеж. Да. Понеже са доста нещата, които искате да се случат. Добре, вие предполагам се пред... Не ми е смешно, обаче верам, че са. Не, на мен не ми е смешно, аз просто... да. Предполагам сте ходили вече до банка, предварително сте одобрена? Аз имам парите, няма да... Ще бъде в кеш. Точно така. Добре, Отнискам утре плащам. Отнискам утре, просто искам да е нещо, което ми върши работа. Добре, като реално нещо по-приоритетно дали имате? Ами реално ми е много ми се иска да е в Траката или в Бриз. Много ми се. Траката или Бриз, добре, записвам се. Обаче ако не може да е там, в смисъл такъв там в Левски е евентуално сега в Чайка не мога да намеря такова нещо. Никакъв начин. В Чайка, да. Тук панели гадни, аз искам да е тук. Виница много крайен вариант, но ако се свърши. Много ме е гадно там. Ами то да ви кажа честно, там се заведе, че говорим за съвсем различни цени, дори за апартаменти за ремонт с двустайни. Да. А пък в Левски и Цветен Тухли наистина доста малко има като предлагане. Те продължават да строят, ама аз не знам, те сигурно знаете една върху друга ще почне да изстроят. Много е специфично. Има строители, които продават на наистина доста неразумни цени. Траката звучи доста адекватно като търсене до този бюджет. Да, по-реалистично звучи. Сега, по принцип, точно по тази причина не съм тръгнала като идиот да ходя да разлепя бележки на тези. Да. По тази причина се свързвам с брокер, защото това ви е вашата работа и знаете с какво да се свържете. И по тази причина ще ви платя комисия, но аз не искам да прескачам никого и точно на вас разчитам, за да може все пак. Да, много се радвам, че го казвате, защото това е наистина пълноценната услуга, наистина да... Ама аз си казвам, значи трябва да иди какво си. Много готина клиент. Вие вършите работа, която отнема много време и съответно е трудоемка и съответно си заслужавате парите, за които ще си свършите тази работа. Аз си плащам съответно за това нещо, смисъл това е нормалното. Защото брокера нито е длъжен без пари, още повече са ясно ме как стоят нещата, когато се заплати и с вашето време и с абсолютно всичко, така че идеята е да сме се вземат полезни, защото после съответно ще ви препоръчам на други хора. Напълно съм съгласен и ви разбирам. И аз подхождам чисто човешки, абсолютно искрено, като дама и очаквам същото на среща, защото имала съм доста брокери, които просто са супер арогантни и аз просто не желая да разговарям, защото ще не се харесвам. Така че си филтрирам много хората, с които работя. Разбирам, аз също много си филтрирам с кого работя и с кого не. Ама няма как иначе, просто не става. Никой не обича да го правя там глупак, така че много по-се режат нещата там и така. Добре, наистина много ме харесва как мислите. Днес сме сряда, ще погледна утре четвъртък и петък. И вече в петък към краят на деня ще ви върна обратна връзка, евентуално за огледи кога и как ви е удобно. То което нещо на такъв етап ще бъде като презентация на място. Ще го измислям, да, няма страшно.
Кога да е по-удобно? Уикенди, делници, не знам с какво работно време сте просто. Ами, моето работно време е такова, че мога да изляза от работа по всяко време. В смисъл такъв съботата, примерно, или неделята, пак нали става. В смисъл, все пак и с вашето време ще се съобразя. Да, добре, окей. Изобщо съм прекрасен клиент. Да, наистина така звучите, което е супер. Вчера говорих с един клиент, той ми каза, момче, в момента съм на дюнерите, не съм като тези брокер, нямам свободно време. Да. Не, той човек е готин, ние се запознаваме, но да. И аз тук един говоря с клиенти, само че и международни, някои са по-нелюбопени, обаче други са много готини. Няма как. Да. Ще предпочвам да работя аз с готини. Добре, едно име да си запиша? Благодаря ви за отделеното време, очаквам на мен също и когато му се вие всичко за мен и съм сигурна, че съвсем скоро да се чуем и да се видим. Да, добре, благодаря ви, аз много. Чао до сега, лека вечер. Лека вечер. Много готина клиентка, такъв разговор няма да видите, предполагам, да знам, 1 на 100 да е такъв. Много готина свежа клиентка. Кажи? Какво викаш? Добре, нека да направим един бърз анализ всъщност какво се случи в този разговор. В този разговор се случи това, че на мен ми беше продадено повече, отколкото успях да продам аз. Тази клиентка се оказа така доста готина, тя е готова просто да купи. Остава вече наистина от моя страна да се свърша работата. Наистина да подбера няколко адекватни предложения спрямо критериите на клиентката. Като, нали, често казано, спрямо бюджета не смятам, че ще успеем да покрием абсолютно всичко. 60 квадрата чиста площ в тези райони за тази цена съм леко скептичен, преди съм доста позитивен човек. Но в траката мисля, че сме могли да я намерим нещо. Всъщност това е идея, не ми беше хубаво до сега. Ще направя поредица всъщност за тази клиентка, как са се развили нещата, какво съм им предложил, как минават следващите дни и дори в последствие ще ти разкажа, че съм започнал тази поредица и ще се опитам да запиша всъщност да ви прекарам през целия процес от началото до края с клиентка. Да ви кажа човек, че е трудно да се броки след този разговор, ще бъде доста трудно, но в действителност нещата изобщо не се случват така. Не знам, беше пълно съвпадение, че успях да го запиша. Но то и всъщност общо взето нищо не е свършено към момента, защото същинската работа те предстои. Как и защо станах брокер? Миналата година, септември, октомври месец, работейки на старото си работното място, слушах подкаст по време на работа, именно подкастът на Impact с Таня Никола, участваше Георги Валиов. Разказа за своя живот, за това как е станал брокер, защо е брокер, какво му дава брокерството и също много пълноценен хубав подкаст. Няколко дена пък след това, вървейки към фитнеса, видях, че има билборд на друга агенция, търсеща персонал. И се замислих, че също има познати колеги, които работят като брокери. Поразпитах ги как се случват нещата, малко информация отвътре, от кухнята. Успях да си оговоря разговор с един от менеджерите на агенцията, в която работя в момента, именно Имоти Премиер. Беше наистина чисто просто така информативно, беше ми интересно какви са самите брокери като хора, предвид всичкото, цялото негативно мнение, което има за тях. Да, беше ми интересно как мислят, как разсъждават, какво бих получил като информация. И бях наистина доста изненадан. Човек, с когото разговарях, беше изключително готин. Той всъщност в момента ми е и менеджер, ментор, не съм много готин човек. След което той ми предложи да продължа да работя работата си, която беше до момента, която и работех до 10 май тази година. С това видео го снимам на 6 юни. Всъщност на 5 юни. Работех двете работи паралелно, като още на втория месец видях огромния потенциал на самата работа. Това всъщност продължавам да го виждам и виждам с всяка изминала седмица. Но да, направих с първата сделка на месец и половина, след което имах втора така по-голяма, трета и наистина видях потенциал в това да комуникираш с хората. Стори ми се, осъзнах, че наистина е нещо, което съм имал в себе си през всичките тези години и нещо, което наистина ме изпълва. Буквално е бизнес в бизнеса. Така беше описано и в самия подкаст. Много ми грабна вниманието, защото съм човек, който иска да се отличава, иска да работи за себе си, да знае, че това, което прави, ще бъде под някаква форма възвърнато, докато
на всичките места, в които съм работил към момента, винаги съм бил на заплата и работиш или не, скатаваш или не, ти винаги си получаваш една съща заплата. Нали, не ме разберете погрешно, винаги съм си вършил работа, имал съм готини колеги, имал съм готини шефове, управители, както искате го наречете. Дори последното място, на което работех, беше изключително така благоприятно място. Но реших да поема риска. Реших наистина да поема риска и да бъда аматьор. И да бъда тук в момента. Мога да говоря много, ще го оставя за следващите видеа. Надявам се това, което сте видели към момента, да е било интересно. Ще се радвам на някаква обратна връзка. Вярвам, че ще бъде интересно и полезно. Интересно със сигурност, защото това ще бъде като цяло journey, като цяло път към успеха, така го наречете. Имам линк към социалните си мрежи. Надявам се да харесате видеото, да коментирате и до следващото видео.